просто да кажете защо до вчера вие не искате смели да разговаряте и да ми вдигате телефона и да ме приемате. Иска хората това да го чуят. И защо обидите телефона 3 пъти, не съм го казал, заклевам се пак. 3 пъти имам, господин Дангов, ако сте достоен човек, ще кажете, 3 пъти имах заплахи от вас по телефона. Ако не съм достоен човек, ще се извиня на кмета. Ама не да го ще се извиня на кмета. Кмета има деца и кмета има семейство. В 11:30 не е редно вие да звъните и да го заплашвате и да го псувате. Той има малки деца, които спят. И едно болно детеце, защото през 2 месеца аз ходя на Турция, цяло село знае. Това вас не ви интересува, така ли? Съжалявам. Какво значи съжалявам? Ти разбираш психиката на неговото семейство. Аз съм неговата жена. Добре, извинявам се. Извинявам се пред всички. Ама за какво ми се извиняваш? Извинявам се. Че ми звъниш в 11:30? Извинявам се. Хората никой не го знае това. Извинявам се на вас като майка. Като майка? Извинявам се. Това не е нормално. Извинявам се. На един, ако се мислите за достоен човек, това Не не съм е постъпил нормално. достойно и се извинявам. Ама извинението Имам силата да го кажа. Ама какво значи извинявам се? Човешко е да се сгреши. Ето, извинявам се. Моля ти